Здравейте, аз съм Любо от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. Днес искам да ви представя нашата озвучителна система за събития до около 100-150 човека. Защо казвам за толкова? Защото тези тон колонии се чуват добре от толкова хора. Можем да озвучим и много по-големи зали, но това се случва с друга техника, която не е фокус на днешното ревю. Какво е хубавото на тези тон колони? В момента са вързвани към пулт, който има Bluetooth управление. Мога да увеличавам и намалявам музиката от телефона си, от лаптопа си, всяко устройство с Bluetooth. Самите тон колони и те имат Bluetooth и TVS връзка, т.е. True Wireless System, и могат да се свържат и двете тон колони, да се управляват от едно устройство. Не е необходимо да има пулт, но всъщност за какво ползваме пулта, когато искаме да имаме по-голям контрол върху звука, защото можем да имаме, след като го включа, разбира се, защото можем да имаме и микрофони, хора, които да говорят на микрофони. И в този случай е хубаво да ползваме пулт, за да може да ползваме разделянето на музиката за фон от говора на лектора, да може да контролираме лектора, ако говори по-тихо или по-силно, силно или по-тихо, да може да реагираме в ситуациите. Можете да наемете това озвучаване на 0883 555 030 или да се свържете с нас чрез контактната форма в сайта eventsbakery.bg. Тон колоните са хубави, стават и за парти, стават и за конференции, стават и за изнесен ритуал. Въобще много са versatile, идват с колелца, т.е. лесни са за транспорт, идват си с стойката, която виждате. Така че всичко да бъде наред за вашето събитие. Хубав ден!